5 неща, които трябва да знаете за хранене на децата в училищни столове, детски заведения и обекти, търговски обекти, разположени на територията на детски заведения и училища. И същите се свеждат до следното. Брашното, което ще се използва за приготвяне на храни в детски заведения и училищни столове, е бяло, типово, пълнозърнесто, добруджа, ръжено, което е произведено по утвърден стандарт в България. Хлябът, който се използва за хранене на децата и учениците, е произведен по утвърден стандарт в България и може да бъде бял, типов, добруджа, пълнозърнест, съобразен с изискванията за с наредбата за изискването за хранене на учениците. Растителните мазнини могат да бъдат олио, което е или рафинирано слънчогледово масло, което е произведено по браншови стандарт, а зехтинът отговаря на изискванията на наредбата за зехтина. Лютеницата, която ще се използва за храна на деца и ученици, е произведена по български държавен стандарт. Надявам се, че бях полезна. В следващи видеа ще ви запозная с останалите изисквания за храните на учениците и децата в детските заведения. Благодаря ви за вниманието.